Така, в момента се намираме в долината Кидрон. Тя, вече го казахме, това се намира точно между Елеонския хълм и Храмовия хълм. Като, само че не може да се види от тук, долината Кидрон по същия принцип, както и Елеонския хълм, е разцепена на две части. От едната страна е гробище, ние сме от тази страна в момента, то се вижда даже тук част от гробището, от една страна е това, а от дясната страна на този път, който минава през Кидронската долина, от Елеонския хълм по посока на Храмовия хълм, от другата страна имаме горичка Маслинова. Сега, тази структура тук е гроба на пророк Захария. И вече го споменахме, пророк Захария, той според мене, след пророк Данаил е втория, който има видение и апокалиптични алегории, които можем директно да ги приложим към текста на Откровение на Йоан, Апокалипсиса. Просто това е за мен един апокалиптичен пророк, предтеча на Откровението на Йоан. Сега, 14-та, последната глава на пророк Захария. Няма да отивам в момента да цитирам там, защото е голям контекст, но има едно от най-пълните описания на Деня Господен и пришествието. И там се описват военни действия, Трета световна война и унищожаването на град Йерусалим, на една част от него. И съответно, един от нещата, които директно се казва, че второто пришествие Господ ще слезе върху Елеонския хълм. Това е конкретно, което казва последната 14 глава на пророк Захария. Сега, от тук, макар и не много добре, но имаме директна видимост към златната порта на Месията, която може да проследите линията, ако не се вижда добре фокусирано, може да се проследи линията на крепостната стена. Тук сме от южната страна всъщност на Храмовия хълм. Значи точно над нас е сребърната джамия Ал-Акса, в лявата страна, в южната страна. И фактически Елеонския Кидронската долина, тя, както виждате, върви надолу и вече оттам нататък, вече като минем от южната страна на Йерусалим, тя вече минава в долината на която е всъщност и викат Геената. Това е всъщност тази долина, която се пророкува, че ще бъде изпълнена с кръвта на нахлуващи армии, които ще нападат Йерусалим, до степен, в който буквално тук река от кръв ще тече, нали, казва се в Откровение на се казва, стигаше до седлата на конете кръвта, значи това ще бъдат милиони войници тук, които ще измрат в тая Кидронска долина. Тя се влива вече от към южната страна в долината на Хиноам, на цар Хиноам. Он не се вижда от тук, но всъщност Хиноам, оттам идва и думата Геена. От Хиноам, той минава през транслитерация, през гръцкия. Всъщност там е било бунището. В Гената е било бунището, оттам се изхвърли бокуците и труповете на умрелите животни, защото евреите нямат право да ги ядат, ако не са заклани по правилния начин. Така че в Гената те са изхвърляли трупове на бокуците, които са ги запалвали, плюс трупове на умрелите животни, и това е смърдяло през цялото време, имало мъждукащи пушеци и мъждукащи огньове, плюс черви. Нали? И оттам идва, ако се чуете откъде идва израза в Библията, където огън им не угасва и червият им не умира, това е всъщност именно говори за
долината на Хином, която е продължението тук на тази Кидрон. Значи думата Гиена е всъщност на някои места, ние просто не го виждаме това. Това го знаят само хората, които четат на гръцки език, но някои от местата, където е използвана думата ад, която се превежда на английски или на български като ад, е всъщност думата гръцката, не на всички места, на някои места. Думата е Гиена, която идва именно от Хиноам. И тя визира именно тази южна част на долината, продължението на Кидронската долина. Сега, значи, като говорим за пророк Захария и портата на Месията, Златната порта, на първо място, мисля, че това вече го споменах, че всъщност на празника Цветница, точно седмица преди да бъде възпънат, Христос е слязъл от Елеонския хълм, минал е, възможно е да е минал тук от този път, е възможно да е бил пътя от другата страна. Не е ясно къде, как е минал точно пътя. Но така иначе Христос е слязъл от Елеонския хълм, пресякал е Кидронската. Това е бил деня, в който те са го провъзгласили, да тълпите са му махали палмови клонки, тогава бил на магаренцето и са хвърляли палмови клонки на земята и те са го, ето кой е това, и това е пророкът, който е всъщност, дали този не е Давидовия син, царя на Израел, и съответно те са цитирали този псалм, който казва Баруха Баха Шем Адонай, това е блажен е този, който идва в Господнето. И това е било същата тълпа, която малко по-късно, същата седмица, в границата на седмица, го е викала разпни го, това се прави на Бог, това се прави на Христос, какъв е това. Значи Христос е минал тук по този път най-вероятно и е влязъл най-вероятно през източната порта на Месията, която, разбира се, по това време не е била запечатана. Те по-късно вече, когато изгражда Сулейман великолепни, в 15 века по-късно, това също всичко, което го виждате, го е направил Сулейман великолепни, турския султан. Той отначало е използвал и тая златната порта, нали? Но после имал толкова много мошенници, които са опитвали да правят въстание тук и да изпълняват направо форсирано и да изпълняват пророчествата за второто пришествие, като са дигали бунтове точно около тая порта на Месията. Така че в един момент вече на турските султани до такава степен им е писнал от разни самозванци, които са дигали въстане и се правили на месии, че казали, тук ще блокираме тази порта и ще сложим едно гробище отпред, което се вижда, не от тук, но се вижда едно гробище отпред, за да престанат всичките тия фанатици да дигат въстание тук и да се опитват да свалят султана и така нататък и така нататък. Сега, това, което казва Захария в 14 глава, относно второто пришествие на Господ. Значи те са свързани. Първото пришествие и второто пришествие, когато той вече ще бъде официално цар и ще седне на трона си, който ще бъде в храма на храмовия хълм. Нали, той слиза на Елеонския хълм и минава от тук и отива в храмовия хълм. Това първо пришествие се казва в Захария 14 глава, на чийто гроб сме тук, че Елеонския хълм ще се разцепи на две по посока, значи цепнатената ще бъде по посока изток-запад, т.е. ще се разцепи на две парчета, които са север и юг. И ще има някаква огромна цепнатина. И доколкото съм сигурен, слушал съм някакви такива филмчета, които се измично правят по някакъв начин, сканират земята за не знам как е вика там, тектонични почви или нещо такова, се оказва, че всъщност точно тук между гробището и Маслиновата горичка минава тая тектонична плоча. Т.е. това е все едно една цепнатина, която в момент на по-голямо земетресение може да се разцепи. Не е невъзможно теоретически да се образува един голям
пробив и самия хълм да се разцепи на две. Между другото, Йерусалим, като го видите на картата, той е буквално в центъра на света, защото тук се събират, буквално в Йерусалим, се събират Африка, Азия и Европа. Трите се събират точно тук в центъра на Йерусалим. И самия град, между другото, и в момента, както е официално, е разцепен отново на три части. На християнска част, на еврейска част и най-голямата част е арабската, мюсюлманската част. Така че като говорим за времето на второто пришествие и пророчеството на Захария за разцепването на Елеонския хълм и за слизането на Христос на Елеонския хълм, го свързваме с местоположението на неговото гробище, което не случайно тук са го погребали, с права видимост по посока на златната порта на Месията, която Христос беше обявен за Баруха Бах Хашем Адонай, за Месията, за царя на Израел, при своето първо пришествие, когато влезе на магаренци, и второто пришествие, когато ще бъде на бял кон. Идентичното е локацията. Локацията се повтаря. Нали? Локацията се повтаря. Това е един интересен паралел, който също този, който познава по-дълбоко библейския текст и пророчествата и се опитва да ги тълкува по един буквалистичен начин. Аз лично вярвам, че това е правилен начин за тълкуване на пророчеството. Всяка една алегорична трактовка вече те фърля в някаква посока, която на практика посича значението на текста. Но буквалното значение на текста, като го свържим с местоположението, автентичното местоположение на първото пришествие и приемането на Христос като цар, което е абсолютно доказано, няма никакво съмнение, че това е тук било мястото, може вече да ни служи като една улика и за детайлите по времето на неговото второ пришествие, завръщането на нашия небесен годиник на земята, за да царува за 1000 години в Йерусалим и след това за вечността без край. Амин.